От анализа на Катхасково от началото на годината до месец септември става ясно, че при общия брой пътно-транспортни произшествия 178 са убити 16 и са пострадали 207 души. Регистрира се увеличение с 5 произшествия в сравнение с периода от 2012 година. Запазва се броя на убитите, а е намалял с 8 броя на ранените. Първостепенна причина за катастрофите е несъобразената скорост, следвана от отнемане на предимство на пешеходец и на МПС на кръстовище. С най-голяма тежест от произшествията всяко четвърто ПТП е от вида блъскане на пешеходец. За да дадем предимство на живота е необходимо да променим отношението си към причините, предизвикващи пътни произшествия, които водят след себе си изключително опасни за живота и здравето на хората ситуации, смятат пътните полицаи. През есенно-зимния сезон се увеличават катастрофите поради неисправност на автомобилите, съчетано с неправилно движение на пешеходците в тъмната част на денонощието. Значителна част от автомобилите са с неисправни светлини, с липсващи или неефективни светоотразители. Затова униформените полицаи ще извършват засилен контрол и специализирани полицейски операции, чрез които ще следят за ограничаване на предпоставките за тежки пътни инциденти с рисковите участници в движението и насочване вниманието на водачи и пешеходци към факторите за злополуки. Ще се извършва засилен контрол по изправността на осветителните системи и сигнализация на превозните средства.